Обновяването на банята е вълнуващ момент, но преди да се изберат плочките има няколко неща, които трябва да се свършат, за да се радвате на резултата, който очаквате. Може да си направите списък и ако го следвате стриктно, ви гарантираме един добре планиран и с перфектен резултат ремонт. Започнете ремонта едва тогава, когато задачите от вашия списък са изпълнени. На първо място е бюджетът. Той се състои от две части. Едната е предназначена за закупуването на материалите, а другата е за труда на майсторите. Можем да кажем, че заплащането за труда на майсторите е малко или много постоянна величина. Има много източници, от които може да се информирате. Така че пресметнете какво бихте могли да свършите сами и какво ще ви струват майсторите. Извадете сумата от общия бюджет и вече може да разберете с какво разполагате за закупуване на плочки и оборудване. Вторият важен момент при планиране на ремонт на банята е времето. Малката площ, която трябва да ремонтирате, отнема не по-малко време от ремонта на голяма по площ баня. Планирането на времето е от голямо значение за тези, които не разполагат с друга баня в жилището. При ремонт на баня в стара кооперация е задължителна подмяната на водопроводната инсталация. Старите подцинковани тръби със сигурност вече са запушени и намаляват налягането на водата. И сега е момента да помислите за по-функционално разпределение на зоните, за да може с промяната на водопровода да осигурите и захранването на мивки, смесители и тоалетно казанче. Канализационните тръби също трябва да се подменят, за да се осигури добро оттичане на водата. Всичко това не би могло да бъде направено без премахването на старите плочки и мазилката. А това означава, че следва измазването на банята с хастарна мазилка и направата на пясъчно-циментова замазка на пода. Измазването на банята ще осигури прави стени и прави ъгли, което е много важно в това малко помещение. Следват плочките и обзавеждането. Там вече думата имате вие. Крайният резултат зависи от вашето виждане за цвят и форми. Влезте в новия сайт на Мисия Моя дом. Гледайте всички предавания онлайн, вече и на вашите мобилни устройства. Ако имате въпроси относно строителство и ремонти, пишете във форума misiamoyadom.com.